И здравейте! Ние ще направим много малко ревю на моя сервер. Това е моя сервер. Това ми е къща. Чествайте ми. И най-интересно, втория ми етаж. Нещо, което искам да ви покажа. И тази моя малка градинка. Икономична е. По-натурална. Второто, моята мина. И дървета. Най-интересното е. Ето това дърво. Чакай, това ли беше? А, да. Така. Тук ще почнем една къща. Но така да става само ревю. И ще направя отделен клип за правенето и завършването на къщата. Тази къща ще направя тунел към това дърво. Опа. И така. Ще да вкарва още нещо много яко, което е. И като скочиш, не знам дали така ще стане. Това е много високо. Само скачаш и така става. Колко високо пак може да качеш с поляни. Трябва да точно определя на висина, ама... Принципа на мап джунгъл. Ако не се забелязали, тук това съм го кастал много яко. Така не знам за кой не съм взел дървото. Ревю. Това е сега, което съм направил. Ще има още хотел. Ако искате, може да се проде играйте с мен с IP-то на сервер, който скоро мога да направя. Какво друго да ви покажа? Ето са. Искам поне да стане една минута. Това ще вече 2 минути. What the fuck? Времето минава неусетно. Искам да ви покажа, че къщата ми е върху дърво. Ако не сте забелязали. Fuck. Напълно потърсите. Вече още нещо. Не падам. Меджик. Но като направя така и не падам. Къща е икономична. Скоро може да я доправя. И на много малка тераска. Друг трябва да е много малка. Тук ми се да изпълнят. Само ще тази много икономична спалня. Другото не очаквайте още едно клип, ще смени моя приятел. И моя брат. Не съм много богат, но дърво. Ако не сте забелязали.
server mi je nov. Așa, skromno tam spawne. Tak. Gubno nemam. Kao cijelo stana dobre. Така ще стане перфектно. Ми мисля това да е за този епизод.